И здравейте хора, днес ще играем Clash Royale. Събрал съм много неща в Clash Royale. И ще ги отваряме и ще играем. Мисля да купим някакъв пин, защото има много гемове и мога да си взема пин. Направил съм няколко дека и ще играем с 3 или 4 дека. Чуда се дали да играя с декове, които с повече елексир или с по-малко елексир. Добре, това беше добре. Хок Райдер. Добре, то чест, добри неща се паднаха от него. Така, тук съм събрал много. Имам и дек, който е само с гоблини. И като съм играл с него, не губя чак толкова много. И според мен този дек с само с гоблини не е лош. Ето това е. Той Инферно Драгъна не е точно гоблин, но пак. Значи първо ще играем с ето този дек. Електродрагън, клон, електроспирит и така.
Много 4 звезди ми се падат. Не съм отворил неща с Clash Royale. И това е дека, може да започваме с него. Но нямам карти, които могат да спират подобни на Мега Найт. И тя е само една и е Giant Skeleton. Но като ми пуснат някакво такива, само бомбата мога да ме спаси. И този дек не е чак толкова печелив, така че само някакви прота могат да го играят. И е доста труден този дек. С малко елексир. Даже бих казал, че са много по-трудни. Бомбата бие страшно много демидж. И още малко и съм изчупил колата. На 4. Добре, кулата му е изчупена. Но това не е достатъчно, защото той ми е набил повече и трябва да му счупа неговата кула. Опа, май се случи, че ще му успея да му счупа колата. Но не е сигурно дали той първи ще счупа моята кола. Yes! Победил. Много бият бомбичката му на Giant Skeleton. И клон картата много ми помогна тук. Значи сега мисля да играем с ето този дек, най-много го играя. Но не винаги печеля с него. Но това е дека, с който станах арената, която съм в момента. И сега ги замразих по-лесно. Ще набия някакъв демидж.
Той барбарим няма да му помогне и кулата му е кукната. Чак, о, не, пек. Може би Уича ще успее да го спре. То барбаримите му набиха по бая. Сега ще пусна батъл рама тука. Да, ще пусна батъл рама. Добре, под 2000 трябва да. Добре. Значи за мен Мега Найт е картата, която е най-силна и няма кой да я спре. Може би само пеката може да я спре, но пеката по-лесно се убива. Защото може с скелетен арми да я убиеш. Дори Уича може да я убие. Той иска да ми бие само една кола, но аз ще му щупя на. Той ще ми щупи главното. И това не ми харесва. Добре, батъл рама вече. Добре. Сега нямам загуба. Но преди да почна да снимам, нямах победа. Този дек е страшно лесен за печелене. И сега ще игра с този дек, който е по-тежък. 5 еликсир, ама голема много ми помага. Добра тактика е да чакаш да стане овертайм на дабл еликсир и там вече да го биеш. Като имаш по-тежка карта. Според мен този ще успеем да го биеме. За сега съм го набил към 1000 демидж на тауъра, което не е зле. Не, той е мъртв. Вече сме равни горе-долу. Което пак не е добре.
Не. Това беше много зле. Това беше много зле. Окей. Добре. Мога да кажем, че тауъра може да чупа вече. Дори да чупам. Първо време. Аз ще се боря да му чупа повече, колкото се може повече коли. И така ще стане. Бизго. Получавам май 4 коронки. 3 от 3, няма загуба. Това също този да го играя. Ще играем с този и този. Още 3 игри. С гоблините ще бъде последно. Това не е добре тук. Интересно, че рицарът не би толкова много. Това въобще не очаквах, че рицарът може да ни спи колата почти. Но явно може. Но този тауър не е, според мен, е по-слаб от нормалния този, с който аз съм. Защото не може да пази, например, някакви като Хок Райдър, Мега Найт, защото те се приближават и тя не може да се зареди това. Аз не мога да проумея как не мога. Кута. Това ще е първата загуба. Нямам шанс да го върна. Yes! Не мога да повярвам. Не мога да повярвам. Че го успя да го изравня. Това беше късмет. Аз пуснах Мега Найт в дефенс. Като взе победих.
Добре, той се отказва. Той се отказва, така че това е победа. Но тук имаше много късмет. Защото той не ми пазеше тези... Не ми пазеше Archers, не ми ги пазеше. И не пазеше Mother Witch. И затова те успяха да му щупат кулата. Сега ще играем с този дек. И накрая ще играем с Гоблин дек. И това не беше никак добре. Добре, успях да му набия демидж с мини пеката. Горе-долу малко повече от половината. Ще пусна Inferno Tower. Сега мисля да му пусна или Barbarians. А тук ще му пусна Princess. И да, кухнята. Да, може да се каже, че е кухнята. Още два удара. 20. Сега ще ми пусна мини пеко. И тук ще ми пусна скелетен шин. И тук може да видим. Не. Мога да кажа дори, че не е бил. Защото направи добра армия. Има не лош шанс да ме бие. Не ми изпускам, защото все пак. Но продължава да се измъква. Нямам дека, но успява. Но ще успея да му спокоя. Това е сигурно. Все някакво. Дори да е след овертайм. Би трябвало. Не мога да се обясня да не мога тук.
Добре, били. Ако беше на повече колата му, и последна игра с гоблините. Почти сигурен съм, че с гоблините ще се загуба стрикът. Но може и да не. Така. Монк. Нищо. Можеше да ми се падне монк. Това е с гоблините сега. Дано да успеем да спечелиме. Абсурд да спечелим. Абсурд. Аз гарантирам, че няма да спечелим. Точно правя атака по гоблински, която не се получи чак толкова добре, но не беше много. Чак трагично зле. Нямам представа, че има такива карти. Има такива карти, които просто не могат да се убият само с гоблини. Като ми пусне два елит барбаряна, мога да ги убия с инферно драгона, но след просто това да кажа. Те вече ще бъдат 4 минимум. Да, ето. Трябва да се твърде много, за да успея да ги убия. И това беше единствената игра, в която загубихме. И до следващото видео. Но преди това ще вземем пи. Това не ми харесва.